Здравейте! Време е да се подготвиме за новия преход. Малко да смениме чепиците и да се подготвим за една лека разходчица. В момента се намираме на рек, на язовир Кърджали. Едно прекрасно място. Ще посетим екопатека. Райски изглед. И за по-интересно ще се отбиеме и до пещера Отровата, Тракийско светилище. Набързо се обличаме, сменяме обувките, стягаме раницата и потегляме. В момента се виждат меандрите на река Арда и река Боровица, където се събират. И оттам продължават към язовир Кърджали. Ние продължаваме смело нагоре, по асфалтовия път да се върнем назад и да започне нашето изкачване. Както виждате, нивото на реките и на самия язовир е доста паднало. Най-пълно ще е сигурно пролетно време, когато снеготопенето и дъждовете са повече. Сега я слушам. Ето ни в началото на пътеката. Асфалта свършва и продължаваме да се изкачваме нагоре. Първо начало. Не е трудно, има малки ден и левации. Но като цяло е лек и самите шеметяващи гледки, които се откриват и компенсират умората, като те изпълват с радост и наслада. Бавно, но славно напредваме нагоре. Вижда се, ексцента настъпила с пълна сила. Ето ни на една от многобройните гледки. Страхотна панорама. Даже се вижда и малка част от хотела. Уникално място, което си заслужава да бъде посетено. След страхотната гледка е време да продължим нагоре към още по-красивите гледки и до самата панорамна площадка, така наречения райски изглед. Аз продължавам нагоре, но тези, които има любопитно, пътеката е добре маркирана и като цяло си личи, няма как да я объркат. В далечината се вижда река Арда. Колко малко е останало от нея. Почти без вода. Корито, което е малко ручече. В същия начин е и Боровица, като тръгнете пустието. Нагоре към язовир.
Даже до нас се вижда следи от стара стена, като върви право нагоре. Лечи си, че не е естествено. Да се вижда как продължава покрай нас нагоре. Покрай самата пътека. Като цяло района тук е пълен с такива останки. Още от древните траки. На много от скалите има така наречените трапецовидни ниши, които са характерни за траките. И за района са доста често срещани. Даже по-рано с колата, като минахме по пътя, на една от скалите отсреща се виждаха такива ниши. Как са се спускали, как са ги дълбали, още не е ясно. Но са останали и до ден днешен, което е интересното. А ние вече сме на билото. Изкачихме се и пътеката почва да пуска леко надолу. И след малко сме на самия изглед. Там ще направим кратка почивка. Ще вдигнем дрона за готини кадри. И оттам потегляме към отровата. До нея пътеката е лесна. Вървиш само по билото. Няма някакви изкачвания и спускания. И като цяло е лесна. Но определено пътеката си заслужава. Няма екстремни мостове. Но пък сменя скалите с гора, а гората се пременя в есенните си одежди. И аромата и чистия въздух те презареждат с сила и енергия. Така разпускам от ежедневието. Даже и от тук се виждат мандрите на река Арда, които са често снимани и качвани. Но в момента е много празна. И пред нас се вижда вече знамето на райския изглед. Ако може би вие още не сте го видяли на камерата, но аз забелязах знамето в далечината. Миналия път, когато идвах, т.е. първия ми път, сега идвам втори път, за да мога да го заснема и да ви го покажа. Валеше. Интересното беше, че през цялото време рамолеше. Но когато наближих площадката, сляда вали, изгря слънце и стана много уникално. Имам много уникални снимки от тогава. Сигурно ще покажа във видеото. Ето ни вече и на самия изглед.
Отдолу се вижда хотела, на който оставихме колата. Де факто там ще се върнем след отробата, но пезнем по пътя отдолу. А от тук пътеката продължава към отробата. А насам се връщаме обратно. Ние, разбира се, продължаваме. Няма да се отказваме.
сме вече в подножието на пещерата. Това си естествен процеп, който в последствие е бил от човешка ръка разширен. И дугоформен за формата, която е сега. Тя е древно пещерно светилище с несигурна датировка. Обектът се намира близо до село Илиица, в местността Тангърдък-Кая, на около 12 км северо-западно от Кърджали. Тя представлява естествен хоризонтален процеп в скалата, който е бил допълнително изсечен и оформен от човешка ръка, наподобяваш на матка или отроба. Редица археолози, изследващи пещерата, са възприели наименуването на местността Тангърдък-Кая за официално наименование на обекта. Пътя надолу от отробата се натъкваме на една много интересна скала, която се е откъснала някъде нагоре. И на нея се виждат две ниши издълбани. Интересното при тях е, че те не са трапецовидни, а са правоъгълни и дълбочината има около 30 см. И вече сме на асфалтовия път над хотел Боровица,
и потегляме към него, където ни е и самата кола. Това, драги приятели, беше края на нашето интересно пътуване. Надявам се, че ви е било интересно и полезно. Бих се радвал да ме последвате и да ударите един лайк на канала.